Ajde, ima zaštitnik. Ti ga razaštita. Davaj. Kari koš. Kari koš, bre. Eto, topkata. Да, той ще бие защитник и ще лапа коша. Няма да... Развали видеото. Развали, напълно развали видеото. Пълна анархия в това видео. Вижда се анархията на видеото. Не, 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 ще го чупиш така. Принуден съм да спра това видео, татко. Не махай защитника. Ето ти топка. С топката, както го направя преди малко. Ето ти, топката да вкараш. Айде. Не фърляш там, бе. Да вкараш коша. Не щеш ли? Не да ядеш в коша. Хайде, кош. Кош карай. Кош. Кош с топката в коша, бе. Не, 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 ще го щупиш. Ще го щупиш. Абе, топката вкарай в коша, бе. Не се ли сещаш? Коша. Ти съвсем си забрал. За какво те тренирам аз тебе, бе, момченце? Е, тук. Вкарай. Вкарай. Точно така не исках да се случат нещата. Вкарай. Имаш ли коментар от Най-накрая, 2 минути мъка и вкара този кош. Хайде, взимай. Пак още един кош. Още един кош. Еще раз. Еще раз, взимай топката. Какво го гониш този кош, бе? Браво!